Тръвчето, гледай. И после луна. И после луна. И после луна. Ай, каква луна, бе? После луна. Мляко смет. Учи си, Мляко смет. Мляко смет. Не рап, бе. Ключек, бе. Не така. Ключек. Един гюбек. Няма начин. Докато си взям соленото, Като издеш соленото, ще го избереш. ще го изиграм. Добре, изяваш се соленото. Ама ела тук, ще там камерите си имате, тук. Дей такова на там, че ще наебат. Какво направи чело? Не. Булгар. Булгар. Клиенти, бе. Никога не виновен. Никога. Ние си тръгват. Булгар никога. Булгар никога. Булгар май либе. Булгар. Ето тук сега изиграй. My love. Изяди си сиренката и Не съм изял. Давай, ай, Танцувай, дай. Булгар май лов. дай. Булгар май лов. Булгар май либе. Булгар май лов. Булгар май лов. Пак заби. Булгар май лов. Булгар май лов. Булгар май либе. кой имаш там, бе? Плаче. Кой имаш там? Танцувай. Нещо. Силничко. Танцувай, давай. Оп! Излиза нещо, излиза там! Излиза. Да! Танцувай, брат, давай, бе.